Здравейте! Здравейте! Приятна разходка. 3, 2, 1. Хайде, Мишо. Хайде да тръгваме. Записва ли? Не записва. Тук има чепат кон. Внимавай. Друмчо. Размина се, браво. Браво! Справи се. Тук, Владайска река. Обикаляш ли храстите? Хайде, Мишо, хайде в рекичката да пиеш водичка. Хайде, красиво куче. Оле колко си хубава. Едното дете, другото дете. Ти си ми дете, това не ми е дете. Пластмаска. Хайде! Хайде, давай! Оле, каква си добра! Леле, колко си спортна! Браво! Браво! Чакай да видим тук, че тук стана малко по-калничко. Има вариант от тук, обаче я да видим дрона. Внимавай! Чакай. От тука. Гледаме. Чеката е много яка там. Мишо, ти мина през... Добре. Я да видим. 17. Майко. Тук е малко по-трики. Айде. Ела тук. Ела. Това конче те разбива. Ела тук. Ела. И сега вече. Че аз ще се пребия. Покрай тебе. Не! Не в топ кон, бе. Хайде. Слез малко надолу, да. Слез, ама не ще. Ела тук. Добре, прекратяваме. Хайде, Мишо. Скачи. Хайде, смело куче. Оле, колко си смела.